Ближаване. Живот на близост с Бога. Джон Бивиар. Глава 7. Какво пречи на истинската близост? Заблудените намират утеха в познанието за един Бог, когато не притежават. Страхът от Господа е основата за близост с Него. Това става ясно в началото на книгата Притчи. Четем. Страхът от Господа е началото, основата на познанието. Притчи 1.7. Какъв вид познание? Авторът ни казва няколко стиха по-долу. Сине мой, ако приемеш думите ми и запазиш заповедите ми при себе си, така щото да приклониш ухото си към мъдростта и да предадеш сърцето си към разума, ако призовеш благоразумието и издигнеш гласа си към разума, ако го потърсиш като сребро и го подириш като скрити съкровища, тогава ще разбереш страха от Господа и ще намериш познанието за Бога. Притчи 2, 1 до 5. Думата познание е дефинирана от речника на библейските езици като информация за човек с подчертаната идея за взаимоотношения с този човек. Според тълковния речник на Вайн, думата за познание означава да имаш интимно практическо познание за Бога. А после продължава. Определено, да го познаваш се равнява на това да се боиш от него. От предходните стихове можете да видите, че страх от Господа е да пазиш Неговите заповеди. Да пазиш заповедите Му означава да приклониш ухото си към Неговото Слово с пълна готовност да се подчиняваш, независимо от обстоятелствата. Обратното на близостта очаква нези, които не притежават този свят страх, защото Яков казва, че мамим себе си, Яков 1.22, когато знаем неговата воля, но не и се подчиняваме. Заблудата е плашещо нещо, тъй като заблудените вярват, че са прави, а всъщност не са, намират отеха в познанието на един бог, когато те просто не притежават. Изкривен образ на Господа. Ако нямаме страх от Господа, ние просто не го познаваме. Собствената ни душа или въображение се изгражда, оформя и моделира един неправилен образ. Макар да претендираме за взаимоотношения с Него и да го почитаме с устните си, сърцето ни е далеч от Бога и животът ни не е в хармония с Неговите желания. Така беше с израилтяните. Както бе споменато в предходните глави, Моисей ги заведе да се срещнат с Бога на Синай, но хората стояха надалеч, а Моисей се приближи. Изход 20.21. Колко жалко, че те не пожелаха да се приближат до очакващата ги славна реалност. Кой знае какво би могло да се случи? Израелтяните имаха възможността да чуят неговите думи, изречени със собствения му глас, но, както вече дискутирахме, те не можеха да понесат Божието присъствие, понеже в сърцата си не се бояха от него и по тая причина не бяха състояние да изпълняват заповедите му. Второзаконие 5.29 Разочарован, Бог постави посредник между себе си и хората. Обърна се към Моисей. Иди, слез после да се качиш ти и Аарон с тебе. Изход 19.24 Той повика Моисей и Аарон при себе си като посредници. Те щяха лично да слушат думите му и после да ги предават на хората. Това далеч не беше интимността, която Бог беше предвидил първоначално. Но по-нататък в изход виждаме как Моисей се изкачи на планината, а Аарон остана в лагера. Изглежда, че той започна да се изкачва, но в крайна сметка се озова обратно сред хората. Защо? Чувстваше се по-удобно в присъствието на хората, отколкото в присъствието на Бог. Липсваше му страх от Господа. А Аарон се страхуваше повече от хората, отколкото от Бога и за това им служеше. В края на краищата щеше да им даде онова, което искат. И както след малко ще видим, без много-много да се замисли. След като Моисей беше прекарал в планината близо 40 дни, четем. А като видяха людете, че Моисей се забави да слезе от планината, людете се събраха срещу Аарона и му казаха стани, направи ни богове, които да ходят пред нас, защото той е Моисей, човекът, който ни изведе от египетската земя, не знаем, що му стана. А Аарон им каза, извадете златните обеци, които са на ушите на жените ви, на синовете ви и на дъщерите ви и донесете ми ги. Изход 32, 1 и 2. А Аарон притежаваше дарбата на лидера, характеризираща се с определени качества, едно от които е да привлича хората като магнит. Тя привлича останалите независимо дали надареният лидер е бил с Бога или не. Ето защо е напълно възможно да има много хилядни църкви, където Божието присъствие да липсва и неговите желания да се представят по неправилен начин. Твърде често лидерът, който е лишен от страх от Господа, използва дадените му от Бога дарби, за да реализира човешките си желания, а не Божиите. Хората убеждаваха Аарон. Стани, направи ни богове, които да ходят пред нас, защото той е Моисей. Не знаем, що му стана. Обърнете внимание, че те не казаха, той е Бог, не знаем какво му стана. Хората не отхвърлиха Бога, но обвиниха Моисей. Бог или Бог. Изследвайки оригиналните текстове, аз се чудя дали преводачите действително са се придържали към казаното тук. Те са използвали думата богове, но еврейската дума за богове е Елохим. Тя е използвана 2606 пъти в Стария завет, като приблизително в 2350 от случаите, над 90%, става въпрос за всемогъщия бог, на когото служим. Само в първата глава на битие тази дума се среща 32 пъти, всеки път по отношение на Господа. Например, първият стих от Библията гласи: В началото Бог Елохим създаде небето и земята. Битие 1.1. Тук думата Елохим е преведена като Бог. Приблизително 250 пъти в Стария завет тази дума е използвана, за да опише лъжлив Бог. Така че, винаги трябва да се съобразяваме с контекста, за да преценим правилното и приложение. А Аарон каза на хората, извадете златните обеци, които са на ушите на жените ви, на синовете ви и на дъщерите ви и донесете ми ги. Изход 32.2. Хората го направиха и той като ги взе от ръцете им, даде на златото образ срезец, след като направи леяно теле. 32.4. След като срезеца си оформи златото под формата на теле, всички хора казаха, Тия са боговете ти, о Израилю, които те изведоха от египетската земя. 32.4 Еврейската дума за Бог отново е Елохим. Хората казаха, това е твоят Елохим, о Израил, който те изведе от египетската земя. Започна ли да ви се изяснява какво се случваше? Нека да продължим да четем по-нататък, за да разберем какво тези хора имаха предвид. И като видя това, Аарон издигна ултар пред него. И Аарон прогласи, казвайки – Утре ще бъде празник Господу. Изход 32.5. Еврейската дума за Господ в този стих е Йехова или Яхве. Яхве е най-свещената дума в Стария завет. Тя е същинското име на единствения истински Бог. Никога не е използвана за да опише или да назове някой лъжлив Бог. Думата е била толкова свещена, че еврейските книжници не са си позволявали да я изписват цялата. Пропускали са гласните и са пишели само Яхве. Наричали са я свещената тетрограма на изговоримите четири букви. Това е било името, което не бива да се споменава, святото име, пазено от богохулство в живота на Израел. И тъй накратко стореното от Аарон и от израелтяните се изразяваше в това, че те направиха теле, посочиха към него и казаха «Ето Яхова, единствения истински бог, който ни изведе от египетската земя». Не казаха Ето Ваал, този, който ни изведе от Египет. Нито пък приписаха избавлението си на някой друг лъжлив бог, назоваха това теле симето на Господа. Поклонение, последвано от разпуснатост. Те не отхвърляха Господа открито, но по-скоро принизиха неговата слава до нивото на образа на изваяното теле. Бяха заблудени в познанието си за Него. Те все още признаваха Яхова като Спасител и избавител от Египет. Не отричаха изцелителната му сила просто промениха образа на неговата личност. По-нататък откриваме следното. И на следния ден, като станаха рано, пожертваха се изгаряне и принесоха примирителни приноси. После людете седнаха да ядат и да пият и станаха да играят. Изход 32.6 Обърнете внимание, те принесоха приноси. Защо бяха нужни приноси? За да почетат онзи, на когото твърдяха, че служат. Иехова след като оставиха приносите си и се поклониха, хората станаха да играят и се отдадоха на плътските си апетити. В нова интернационална версия на Библията се казва, че те станаха, за да се отдадат на пируване. Възможно ли е това да се случва днес? Има ли такива, които са били избавени от света чрез Неговата спасителна благодат, но не притежават свят страх и призовават един Исус, когато са създали в собственото си въображение? Те не престават да се държат здраво за преживяното от тях новорождение, приемат Исус и го изповядват като Господ. Когато идват на църква, пеят песни на избавление и свобода, слушат проповеди, дават пари. Когато излязат навън обаче, лъжат, за да извършат някоя продажба, като през цялото време свидетелстват как Бог благославя техния бизнес. Навярно, разнасят клюки за пасира си и за останалите, като се оправдават с думите. Е, това е истината и всички я знаят. Отдават се на разврат и на други похотливи действия, а после се защитават с факта, че макар Исус да ги е спасил, те все още живеят в тяло и имат нужди. Списъкът е почти безкраен. Познават ли Исус? Попитайте ги. Те със сигурност ще отговорят положително. Заблудени ли са? изповядват ли този, който в момента седи отясно на величието на високо или се кланят на един Исус, който са създали по собствения си образ и който им дава желаното от тях. И нещо още по-важно – дали откриваме себе си във всичко това? Ще се уверите, че когато хората не притежават страх от Господа, те може и да го призовават, но клонят към светските удоволствия. А плата е във връжда с Бога, понеже не се покорява на Божията воля. Виж Римляни 8, 5-7 Непокорни са на Неговите желания, макар да изповядват името Му, да твърдят, че Го познават и да вярват, че Той одобрява поведението им. Липсата на покорство се определя от сърце, лишено от свят страх. Коренът на всяко непокорство и на откъсване от Господа се крие в заблудата, че познаваме Исус. Нищо скрито. Това може да се види в цялата Библия прояви се почти веднага след грехопадението и започна с Адамовия син Кайн. Когато родителите на Кайн се грешиха в градината, в невежеството си, те се покриха с мукинови листа, плода на земята. Бог им показа своята воля, а тя беше да се принесе в жертва животно. Даде им облекла от животинска кожа, която според мен беше от агне. Каин обаче не беше неосведомен, той бе научил от родителите си, че Бог желая да бъде пожертвано животно, а не плода на земята. И все пак четем. И след време Кайн принесе от земните плодове принос на Господа. Битие 4.3 той очевидно се опитваше да служи на Бога, тъй като не се казва, че е направил принос пред някой лъжлив Бог. Каин усърдно се трудеше, за да занесе на Бог своя принос, но при все това беше в явно непокорство. Какъв е коренът на непокорството? Нищо друго, освен липса на страх от Господа. Това стана явно, когато Бог го попита, къде е убитият му брат, а неговият отговор бе предизвикателен. Не зная, пазач ли съм аз на брата си. Битие 4.9 Подобно на случката с Израел и Телето, тук отново виждаме, че поради липсата на страх от Господа, Божият образ бе принизен и бе извършено отклонение от приемливите начини на служение. В заблудата си Кайн дори си въобрази, че може да скрие нещо от Бога, както би поступил с друго човешко същество. В неговите очи Божият образ бе принизен до нивото на обикновен човек. Павел сериозно ни предупреждава, че в последните дни ще бъдем свидетели и на това, защото като познаха Бога, не го прославиха като Бог и славата на нетленния Бог размениха срещу подобие на образ на тленен човек. Римляни 1, 21 и 23. Точно както при Каин, липсата на свят страх ги предава на заблуда и те смятат, че Бог не забелязва техните бунтовни пътища. Отговорът на Каин показва, че той беше забравил как за Бог няма нищо скрито, Бог не е човек, той вижда и знае всичко. Когато загубим страха от Господа, това отслабва нашия духовен здрав разум, тъй като и най-отявленият грешник знае, че Бог е наясно с неговото непокорство. Хората, които имат знание за Бога, но са лишени от святия страх от Него, утешават себе си, казвайки: Господ не вижда това. Виж Ездра 9.9. А дори и да вижда, Той със сигурност разбира. Дори лидерите направят изключение в това отношение. Забравили ли сме настоятелните думи на Исус да се боим от Бога? Защото Той ни казва: Няма нищо покрито, което не ще се открие и тайно, което не ще се узнае. Лука 12.2. Когато престанем да се боим от Бога, ние Го принизяваме до нашето ниво и подсъзнателно си мислим, че можем да скрием нещо от Него. Ако им бъде зададен въпрос за Божието всеприсъствие и всезнание, хората биха се съгласили без колебание. Но дълбоко в своята същност те са загубили усещането за Неговото величие, защото в противен случай не биха искали да пазят нещо в тайна. Опитват се да скрият неща от духовните хора и често успяват, но забравят, че очите Господни са на всяко място и наблюдава злите и добрите. Притчи 15.3 Да вярваш, че си в покорство, когато всъщност не си. Но нещата не спират до тук. Следващата степен на заблуда е да повярваш, че си в покорство, когато всъщност не си. Пример за това е един от Давидовите потомци, цар на име Озия. Когато беше на 16 години, баща му Амасия умря и Озия бе поставен за цар на Юда на негово място. Ако си станал цар на 16, най-разумното нещо е да търсиш Господа. И Озия го направи. В резултат на което се издигна твърде много. Години наред той се радваше на изобилие и успех. После четем и в Ярусалим направи машини, изобретени от изкусни мъже, да бъдат поставени на кулите и на крепостите при аглите за хвърляне на стрели и на големи камъни. И името му се прочу надалеч, защото му се помагаше чудно, докъдето стана силен. Второ летописи 26.15 но когато Озия стана силен, сърцето му се изпълни с гордост. Гордостта и страхът от Господа са несъвместими. Когато в сърцето липсва свят страх, в него се поражда гордост. Прочетете внимателно какво се случи. Но когато стана силен, сърцето му се надигна. Та се отдаде на поквара и извърши престъпление против Господа своя Бог, като влезе в Господния храм, за да покади върху Кадилния олтар. А свещеник Азария влезе по диремо и с него 80 господни свещеници, храбри мъже, и възпротивиха се на цар Озия и му рекоха, не принадлежи на тебе, Озие, да кадиш Господу, но на свещениците, аароновите потомци, които са поставени за да кадят, излез от светилището, защото си извършил престъпление, което не ще ти бъде започет от Господа Бога. А Озия, който държеше в ръката си кадилница за да кади, разяри се и като се разяри на свещениците, проказата му избухна на челото му пред свещениците в Господния дом при Кадилния алтар. Второ летописи 26.16 до 19. Сега трябва да си зададем следния въпрос. Дали когато сърцето на Озия се изпълни с гордост, той стана повече или по-малко духовен? В повечето случаи аудиторията отговаря, че е станал по-малко духовен. Но това не е вярно, защото той влезе в храма, за да се поклони, Озия всъщност стана по-духовен, религиозен в действията си. Много често свръхдуховното поведение и гордостта вървят ръка за ръка. Едното покрива другото. Гордостта не позволява на човека да си признае, че е религиозен, а религията покрива гордостта с духовните си маниери. И в двата случая липсва страх от Господа и истинско смирение. Обърнете внимание колко се разяри Озия, когато бе конфронтиран с истината, Същото стана и с Кайн, когато се сблъска с истината. Словото ни казва. Затова Кайн се огорчи твърде много и лицето му се помрачи. Битие 4-5. Кайн беше сърдит на Бога. Всеки път, когато използвате истината, за да конфронтирате човек, който ходи в непокорство, той ще се разгневи заради липсата на свят страх. Защо? Защото действително вярва, че е прав. Заблуден е, а това означава да вярваш, че си прав, когато всъщност грешиш защо Озия би се разгневил на свещениците, ако не вярваше, че е прав. Той влезе в храма, за да се поклони, но подобно на синовете на Аарон, беше пренебрегнал господните постановления и бе принизил неговия образ. Той беше напълно заблуден в своето непокорство, в търсенето си на интимност с Бога, защото очевидно се стремеше точно към това, Озия всъщност се отдалечаваше още повече от онзи на когото искаше да се покланя. Сега разбирате ли защо в църквата има толкова много хора, които претендират за интимност с Бога, но се разминават с Неговите желания? Без разбиране върху току-що дискутираните принципи, ще бъдете изумени как онова, което хората споделят, че Бог им е открил, противоречи на истината от Словото. Как биха могли да излизат от молитва и да критикуват лидерите, които Бог им е казал да почитат? Ако се усмелите да цитирате какво Словото казва, те се ядосват. Смятат ви за неориентирани и недуховни, докато всъщност точно те са тези, които се противят на неговите пътища. Като лидер, аз много пъти съм имал възможността да разговарям с хора, които са споделяли какво Бог им е открил, но моят дух е бил обезпокоен. Макар да са били убедени, че са чули от Господа, те не са ми позволявали да споделя нищо от Словото. Не са реагирали така само към мен. Правят го с всеки, който се опитва да им помогне. Използват други стихове извън контекста, за да оправдаят думите си и не са отворени за по-нататъчна дискусия. След което ме отбягват и се изолират от всеки, който се опитва да им помогне, тъй като вече не изглеждаме духовни в очите им. С течение на времето плодът на техните пътища се оказва в разрез с Божията воля или онова, което са очаквали, не се случва. Възможно ли да са слушали гласа на собственото си въображение, а не наставленията на Исус, да не би търсенето им на интимност да ги е довело само до заблуда? Пристъпване към Бога с идолопоклонническо сърце. Има начин да се опазим от тази ужасна заблуда и това отново става чрез страх от Господа. Ако се боим от Бога, ние ще идваме пред Него с неутрално сърце, готово да чуе думите Му на инструкция или корекция. Не се осланяме на собственото си разбиране или себични амбиции, но ревностно желаем Неговата воля. Да пристъпим към Господа с силни желания, които не са в хармония с Неговата воля, при условие, че Той ни я е изявил, може да се окаже най-неразумното и опасно нещо, понеже ще ни отведе до следващото ниво на заблуда, а то е твърде отрезвяващо. На това ниво на заблуда сам Бог ще ни даде или ще допусне да имаме онова, което искаме. И Господното Слово дойде към мене и рече, сине човешки, тия мъже пригърнаха идолите си в сърцата си и туриха беззаконието си, като препънка пред лицето си, бива ли да се допитват тия до мене? Езекиил 14, 2 и 3 Господ беше наскърбен, че хората му са дошли пред Него да търсят насока, съвет или мъдрост, носейки идоли в сърцата си. Не е ясно дали те напълно са го осъзнавали, но изглежда истината е била скрита от техните очи. Тези идоли са ги тласнали към беззаконие. Еврейската дума за беззаконие е Аон, като носи идеята за нарушение преднамерено или не срещу Божията воля. Вижте, Бог не каза, че те са си поставили идоли в своите дворове в всекидневните или спалните си. Идолопоклонството беше в сърцата им. Не забравяйте, идолопоклонството не се състои само в призоваването на името на някой непознат Бог. Както вече споменахме, една от формите на идолопоклонството е принизяването на Бога до по-ниш образ, такъв, който ще ни даде онова, което страстно желаем. Ще откриете, че коренът на всяко идолопоклонство е алчността, сребролюбието в някои преводи. Новият завет го потвърждава. Затова умъртвете природните си части, които действат на земята, блудство, нечистота, страст, зла пощявка и сребролюбие, което е идолопоклонство, поради които иде Божият гняв върху рода на непокорните. Колосиани 3, 5 и 6. В Ефесяни 5, 5 Павел отново казва, че алчният човек е идолопоклонник. Ясно е, че идолопоклонството се определя като алчност. Затова нека да дефинираме алчността. Речникът на Уебстър дава следното определение. Силно желание да придобиеш и да притежаваш някакво предполагаемо добро. В молитва запитах Господа за неговата дефиниция. Отговорът му беше: Алчността е желанието да придобиваш. Това не ограничава алчността до желанието за пари. Става въпрос за притежание, позиция, удобство, приемане, удоволствие, власт, сексуално пожелание и така нататък. Алчността е състоянието, в което изпадаме, когато не сме удовлетворени. Имаме борби, понеже ни липсва мир или покой относно онова, което Бог ни е дал. Съзнателно или не, се противим на Неговия план или процес в живота ни. Ето защо ни се казва, не се впримчвайте в сребролюбието, задоволявайте се с това, що имате, защото сам Бог е рекал, никак няма да те оставя и никак няма да те забравя. Еврей 13.5 Когато живеем с увереността, че пред Твоето Господното присъствие има пълнота от радост, отясно на Тебе, всякога веселие, Псалм 16.11, ние няма да търсим удовлетворение извън Неговото присъствие или план за нас. Алчността съжителства с безпокойството и се подклажда от ненаситното желание. Това идеално описва израелтяните при излизането им от Египет. Те непрестанно се хващаха за онова, което смятаха, че е най-добро за тях, дори когато Бог изяви волята Си не им харесваше процеса, който той беше избрал, за да ги подготви да завладеят обещаната земя и се оплакваха за условията за водата, храната и така нататък. Липсваше им свят страх и сърцата им бяха готови да изпаднат в алчност. Когато Бог изяви себе си, те веднага потърсиха прикритие в стремежа си да скрият истината, че тайните им желания за удоволствие и изгода надминаваха копнежа им по самия Бог. Щом Господ и Моисей се оттеглиха, хората направиха образ на такъв Бог, който да отговаря на алчните им желания. Интересното е, че всичко се въртеше около златото. Тази любов към парите бе доказателство за липсата на благочестиво задоволство в неговата воля. Вече се движеха в гъстата мъгла на заблудата. Нека само да отбележим, че алчността е корен и на други форми на идолопоклонство. Цялото творение е създадено с вроденото желание да се покланя на Бога. Много хора обаче не искат да се подчинят на истинския създател. Затова си създават лъжлив Бог, но кой е в неговата основа? Отговорът е – онзи, който го е създал – човекът. Човекът се покланя на този лъжлив Бог, който в крайна сметка му дава онова, което желае. Отново причината е алшността. Основното е, че независимо каква форма възприемат, всички идоли представляват източник. Заемат мястото, което само Бог заслужава. Идолът може да служи като източник на щастие, утеха, мир, снабдяване и така нататък. Бог казва, да не си правите идоли или комири, нито да си издигате стълбове, нито да поставяте в земята си камък с изображения, за да му се кланяте, защото аз съм Господ вашия Бог. Левити 26.1 ние сами си създаваме идоли. Идол е всяко нещо, което поставяме преди Бога в живота си. Става въпрос за онова, което обичаме, харесваме, на което уповаваме, желаем или удостояваме с повече внимание, отколкото Господа. Идолът е онова, от което черпиш сила или на което даваш силата си. Вярващият е склонен към идолопоклонство, когато допусне в сърцето си недоволство и започне да търси удовлетворение извън Божията воля за своя живот. В основата на всичко това отново е алчността. Беше им отговорено според тяхната алчност. Нека да се върнем на Божиите думи към Езекиил. Те изразяваха неговото съжаление относно факта, че хората му са дошли да търсят помощ с идоли в сърцата си, искаха Бог да им даде онова, което егоистично желаяха вместо да търсят неговата воля. Същото е с тинейджерите, които очакват от родителите си да се съгласяват с техните идеи, вместо да търсят мъдростта на по-възрастните. Те не осъзнават, че родителите им са по-мъдри и искат само най-доброто за тях. Отговорът, който Бог дава на Езекил е както обезпокоителен, така и отрезвяващ. Той казва на Езекил. На всеки от Израилевия дом, който прегърне идолите си в сърцето си и тури беззаконието си като препънка пред лицето си и дойде при пророка, аз, Господ, ще му отговоря, както подобава според многото му идоли. Езекиил 14.4 Новата американска стандартна Библия го казва последния начин. Аз, Господ, ще бъда принуден да му дам отговор по въпроса с оглед на множеството негови идоли. Бихме могли да го прочетем така аз, Господ, ще бъда принуден да му дам отговор по въпроса според неговите алчни желания. Отклонението на Божия човек Това се изявява в живота на Валаам. Той беше велик пророк на Йехова, не на някой лъжлив бог, но на самия Господ, на когото служим. Пророческото му служение беше толкова силно, че това стигна до ушите на царете. Един от тях беше Валак, цар на Моав и Мадиям, Жителите на Моав и на Мадиян бяха ужасени, понеже Израел току-що бе поразил най-мощната нация на света – Египет. И сега разположи стана си в равнините на Моав. Хората разсъждаваха, че щом Египет не е можал да устои, то същото щеше да сполети и тях. Бяха завладени от страх, който достигна дори до палата. Валак имаше план – той разбираше, че който получи благословение от този велик пророк Валаам, щеше да бъде благословен и всеки, когато той прокълнеше, щеше да бъде проклет. Царят изпрати при Валаам благородници с много приноси, като молбата му беше той да се върне с тях, за да застане до него и да прокълне Израел от високите места на Моав. Валам беше заинтригуван. Пренощувайте тук и ще ви дам отговор според каквото ми каже Господ. И така Моавските първенци останаха у Валаам, числа 22.8. Отговорът му наподобява този на много християни днес. Нека да се помоля и да видя какво Господ ще ми каже. Господ посети Валаам и го попита, кои са тези мъже с теб. С други думи, защо изобщо трябва да се молиш по въпроса? Тези хора не са в завет с мен, а те молят да прокълнеш моите заветни хора. Дори не е нужно да питаш. Тук се крие послание за всички нас. Има неща, за които не е необходимо да се молим. Би трябвало да знаем Божието желание още преди да сме попитали. Не ми е приятно, когато моите синове в тинейджерска възраст идват при мен и ме питат за нещо, за което знаят, че ще кажа не. Защо изобщо ме питат, мърмора си аз, след като съм им дал отговора, който те дълбоко в себе си са знаели, че ще чуят. Подчиняват се не защото така им харесва, а защото думата ми все още е закон или ограничение в тази област от живота да се върнем към Валаам. Предполагам, че предлаганата награда е била огромна и че той би придобил голяма почет сред хората от Моав и Мадиам. Дали Валаамовото желание за пари и почести заслепи очите му за истинската мъдрост? Бог, който е милостив, навярно си мислеше. Добре, Валааме, след като не ме разбра или не искаше да разбереш намека ми, аз ще изразя волята си съвсем ясно. Бог каза, да не отидеш с тях, нито да прокълнеш людете, защото са благословени. Стих 12. Звучи ли това разбираемо? Често откривам, че Бог говори точно и ясно, но ние сме тези, които замъгляваме и усложняваме нещата. Валам се подчини и на следващата сутрин изпрати пратениците с думите. Идете в земята си, защото Господ отказа да ме пусне да дойда с вас. Стих 13. Въпреки, че се подчини, в думите му се усеща неохота, особено в думата отказа. Представете си следното. Тинейджерка е поканена на танци от младеж, който наистина е популярен, но има лоша репутация. Тя е много развълнувана, че някой толкова известен човек се интересува от нея и ентусиазирано моли баща си за разрешение да отиде. Понеже обича дъщеря си и е загрижен за нея, бащата деликатно отхвърля молбата й. Тя е съкрушена и казва на младежа «Не мога да дойда, родителите ми не ме пускат». Всъщност думите й означават «Родителите ми казаха не, но аз бих казала да». Нейните родители са отказали да й дадат разрешение. Тя иска да отиде, но единствено техните думи я възпират да постигне горещото си желание. За съжаление, ако не спечели сърцата на своите родители, тя в крайна сметка ще намери начин да излезе с младежа, като по всяка вероятност последствията ще бъдат ужасни. Валаам беше пророк, чието желание за пари не бе за добро беше изгарян от алчност. Копнееше за повече придобивки в живота, както и за по-голямо обществено влияние. Подчини се, но неохотно. Словото от Бога му донесе ограничение, а не удоволствие, понеже не му позволи да постигне онова, което истински желаеше. Завлечени от собствените си желания Старейшините на Моав и Мадям се върнаха при Валаак и съобщиха, Валам отказва да дойде с нас, но това не разобеди царя, той незабавно изпрати при Валам по-високопоставени и почитани мъже с повече пари. Защо Валак го направи? Вярвам, че е бил подбуден от демонични сили. Защо го казвам? Библията обяснява. А който се изкушава, се завлича и подлъгва от собствената си страст. Яков 1.14. Обърнете внимание на две неща. Първо, на израза собствената си страст. Всяко силно желание, противно на Божията воля, е алчност, което е идолопоклонство. Второ, вижте думата подлъгва. Това е работа на врага, да ни подлъгва. Но чуйте следното. Не можеш да бъдеш подмамен от нещо, което не желаеш. Ако предложите наркотика екстази на повечето хора в църквата, те без колебания биха ви отказали. Защо? Нямат желание да го взимат. Не можеш да бъдеш подлъган от нещо, което не желаеш. Възможно е обаче да те подмамят желанията, които не си оставил при кръста. Подмамвани сме от нещата, за които копнаем, да не кажа, които силно желаем. Връгът знаеше, че този пророк обича пари и признание и за това използва неблагочестивия цар, за да му предложи и двете. Неговите представители бяха овластени да предложат всичко, което Валак притежаваше. Думите им го засвидетелстват. Ще направя всичко, което ми кажеш. Само какво предложение? Едно е да ти се предлага всичко, което съседът ти притежава, защото то може и да не е много, но е съвсем различно един цар да ти предложи всичко свое, особено ако имаш слабост в областите, в които той е силен. И все пак, чуйте Валаамовия отговор. Ако би ми дал Валак и къщата си, пълна с сребро и злато, аз не мога да престъпя думата на Господа, моя Бог, да направя по-малко или повече. Числа 22.8 повечето хора биха се впечатлили от покорството на Валаам. Обърнете обаче внимание на думите, които той използва, не мога. Отново, словото на Господа го ограничаваше да направи това, което той истински желаеше. Валам знаеше онова, което повечето хора, прекрачващи вратата на църквата, знаят. Не можеш да проявиш съзнателно неподчинение към Господното Слово и все пак да бъдеш благословен. Той също така беше наясно и с онова, което навярно половината от посещаващите църква знаят. Осъждение очаква у нези, които проявяват съзнателно непокорство. Но понякога точно тази информираност ни навлича неприятности, понеже ако не успеем да наложим своето, без да излизаме от Божията воля, ние започваме да търсим други начини, за да постигнем желаното от нас пак в рамките на неговата воля, да вземем, за пример следните Валамови думи. Затова моля, пренощувайте и вие тука, за да се науча какво още ще ми каже Господ. Числа 22.19. Чухте ли това? Какво още ще ми каже Господ? Да не би да смяташе, че повече пари биха променили Божието отношение. Да не би да си мислеше, че първият път Господ е казал не отивай с тях, защото е искал Валаам да изчака за някакво по-добро предложение. Защо трябваше отново да се моли по въпроса? Виждате ли как той продължаваше да търси начин да получи онова, което иска? Страстното му желание надминаваше всеки здрав разум. Същото е и при тинейджерката, която не оставя на мира баща си, докато той не й позволи да излезе с известното момче. Валаам упорстваше и не искаше да изпълни Божието желание с радост, понеже то се конфронтираше с алчното му сърце. А защо да не го кажем по-точно? Идолопоклонническо сърце. Словото го потвърждава. Защото непокорството е като греха на чародейството и упорството като нечестието и идолопоклонството. Първо царе 15.23 чуйте Божият отговор към Валаам. Щом са дошли човеците да те повикат, стани, иди с тях, но само онова, което ти река, не го да направиш. Числа 22.20 Мъжете щяха да го повикат на следващата сутрин, защото бяха останали при Валаам с надеждата, че той ще се върне с тях. С две думи, Бог казваше, когато мъжете дойдат да те повикат, отиди с тях, но само словото, което аз ти говоря, това да направиш. Ами сега, Навярно сме сбъркали в предценката си. Не се казва, дяволът дойде при Валам през нощта и каза, стани и върви с тях, нито пък се казва, заблудителен дух посети Валам през нощта и каза. Може и да се шегуваме, но в светлината на всичко това би могло да изглежда, че Бог му е казал да изчака заради повече пари, понеже сега той е този, който заявява, върви. Да получим онова, което искаме. Валаам вече получи слово от Господа да отиде. На следващата сутрин той стана рано, за да изпълни онова, за което бе инструктиран от Господа. И вижте какво стана. Затова Валаам стана на сутринта, оседла ослицата си и отиде с моавските първенци. Но Божият гняв пламна, за където отиде, и ангел Господен застана на пътя пред Валаама, за да му се възпротиви. А той яздеше на ослицата си и двамата му слуги бяха с него. Числа 22, 21 и 22. Почакайте малко. Сега пък Господ бе разгневен, защото Валам просто изпълняваше онова, което той му беше казал да направи предишната вечер. Знаем, че Бог не е шизофреник. Как тогава да обясним това? Отговорът се крие в Божиите думи към Езекиил. Спомнете си какво Господ каза, когато хората му пристъпиха към него с алчност в сърцата си. Аз, Господ, ще бъда принуден да му дам отговор по въпроса според неговите алчни желания. Това е нещо, което мнозина в църквата не знаят или не разбират. Ако действително искаме нещо, ако продължаваме да купнеем за него, когато Бог вече е разкрил своето желание, той ще ни го даде, дори то да е противно на волята му и дори да знае, че по-късно ще бъдем съдени за това. В момента може да сте шокирани, но размислете за Израел, те да искаха цар. Самуил представи пред Господа тяхната молба и Бог им даде да разберат, че неговото желание за тях не е да имат цар. Каза на Самуил, че царят ще вземе най-добрите им синове, дъщери, земи, лозя и маслини, както и че ще взима от тях данъци. Самуил занесе на хората това слово от Господа. Вижте каква беше тяхната реакция. Обаче хората не искаха да послушат Самуиловия глас. Библията не казва, че не искаха да послушат гласа на Господа. Както беше и при Моисей, те отхвърлиха пратеника, като наложиха свой собствен образ на Господа, за да могат да имат онова, което искат. Бог утеши Самуил на саме. Не отхвърлиха тебе, но мене отхвърлиха. Виж, първо царе, осма глава. В отговор, Бог им даде царе. Той дори ги избираше, като първият беше Саул. Точно както ги беше предупредил, царете взимаха най-добрите им земи, Техните синове и дъщери и ги облагаха с данъци. В крайна сметка, тези царе ги докараха до Вавилонския плен. Бог им даде онова, което те горещо желаеха. Помислете си за Израел в пустинята. Те ядяха най-добрата храна, позната на човека манната. Илия изяде само две пити от нея и тича 40 дни и нощи. Това е храна с висока калоричност, но Израел я опита и започна да хленчи за месо. Те поискаха месо от Господа и четем, че Той им даде това, което искаха. Псалм 106.15. Отново ненаситните им желания бяха удовлетворени. Бог дори го направи по чуден начин. Подигна източен вятър на небето и със силата си докара южния вятър. Наваля върху тях и месо изобилно като прах и птици крилати много като морски пясък и направи ги да падат в средата им, около жилищата им. Псалм 78, 26-28 Те поискаха и Бог им отговори чрез чудо, чрез Неговата сила, доведе в пустинята път достатъчни, за да нахранят 3 милиона души. Какво изумително чудо, понеже път не живеят в пустинята и не само това, но хората нямаха пушки, нито кучета. Велико чудо, но вижте какво стана. И тъй ядоха и се преситиха, като им даде това, което желаеха. А докато още не бяха се отказали от лакомството си и ястието им бе в устата им, гневът Божий ги обсипа, та изби потластите от тях и повали отборните на Израиля. Псалм 78, 29-31. Той по чуден начин удовлетвори желанието им, но още преди да привършат неговото осъждение, слезе върху тях. Бог им отговори според горещото желание на сърцата им. Размислете върху следното. Младеж се среща с млада девойка. Неговите родители са притеснени. Сине, не сме спокойни за тази връзка. Искаме да престанеш да се виждаш с нея. Младежкият му пастир е на същото мнение. И аз ще повторя думите на твоите родители. Когато се моля за това, чувствам голямо притеснение. Наистина, трябва да престанеш да се срещаш с това момиче. Но в крайна сметка младежът възразява. Аз съм се молил и молил и Бог ми каза, че мога да се оженя за нея. Сключват брак, а после той се чуди защо не могат да се отърват от проблеми. Представете си и такава ситуация. Мъж казва на жена си, че се моли да бъде назначен на определена работа. Съпругата му споделя. Притеснявам се за тази работа. Ако я получиш, ще пътуваш над 200 дни в годината. Едва ли ще можеш да идваш на църква дори веднъж в месеца и ще пропускаш посланията, които Бог влага в сърцето на нашия пастир. Да не говорим за хвалението и за каквото и да било служение. Пастирът също споделя подобни опасения, но съпругът е непреклонен и се моли, докато не получава повишението. Една година по-късно се чуди как се е озовал в хотелска стая с чужда жена и се е отделил от семейството си. Списъкът е почти безкраен. Трябва да осъзнаем, че когато пожелаваме нещо, което е противно на Божията воля за нас, често Бог ни го дава. Той отговаря според идолите, владеещи сърцата ни. Прави го, за да може в крайна сметка отново да плени нашите сърца. Затова говори им като им речеш, така казва Господ Йеова, на всеки от Израилевия дом, който прегърне идолите си в сърцето си и тури беззаконието си като препънка пред лицето си и дойде при Пророка, аз Господ ще му отговоря както подобава според многото му идоли, за да хвана Израилевия дом за самото им сърце, понеже те всички станаха чужди за мене чрез идолите си. Езекил 14, 4 и 5. Новият интернационален превод на Библията го казва така. Ще го направя, за да плене отново сърцата на Израилевия народ. Господ отчаяно желая да ни привлече обратно към сърцето си. Не забравяйте, ние сме Неговата цел и Той копне е за нас. Макар Божието желание да е никой да не се отклони, Той не е за подиграване. Сърцето му е запазено за онези, които изцяло са се предали на Него. Той се стреми да освободи сърцата ни от всяка скрита клопка на алчност, което е идолопоклонство. Когато блудният син поиска наследството от баща си, той отиде като син, не като непознат или слуга, но като един от собственото му семейство. Очевидно синът нямаше сърцето на баща си, но бе подтикван от собствените си егоистични мотиви. Бащата ни отхвърли неговата молба, макар да знаеше, че синът му няма да бъде добър стопанин над дела си. Въпреки всичко му даде, полагащата му се голяма сума пари. И в крайна сметка синът пострада доста, точно според очакванията на бащата. Добрата новина е, че след всичко преживяно синът осъзна грешката си и се върна при бащата. При това завръщане той позна сърцето на баща си, както никога преди. Бог се надява да плени отново сърцето на всяко дете, което се е отклонило поради липсата на свят страх. За съжаление, точно както стана с Валам, някои никога не се променят и не познават сърцето на Господа. Ако прочетете цялата история на Валам, ще видите как той до край продължи салчните си стремежи и бе осъден на смърт чрез меч. Откриваме това сравнение в Новия завет, където хората, които по-настоящем не притежават свят страх, са причислени към категорията на израелтяните, Кайн и Валам, за които вече дискутирахме в настоящата глава четем следното предупреждение. Трябва да ви напомня, а и вие добре го знаете, че макар Господ да избави цялата израелска нация от Египет, той по-късно унищожи всеки един от онези, които не останаха верни. Юда 5. Живата Библия По-нататък Юда описва новозаветните вярващи, които говорят за благодата на Бога, но отново изпадат в живот на алчност, пожелание и непокорство. Горко им, защото ходят по Кайновият път, заради печалба се впускат в Валаамовата заблуда и погиват в Кореевото упорство. Тия са подводни скали, когато пируват с вас в дружелюбните ви кощавки и без страх напасват себе си, безводни облаци, носени от ветровете, есени дървета, безплодни, ваши умрели, изкоренени. Юда 11.12 Обърнете внимание, те са подводни скали на нашите дружелюбни гощавки, което днес би могло да се отнася за църковните ни служби. Никога не бива да забравяме, че Исус идва за невяста, неговата любима, която е опазила себе си неопетнена от светските пожелания. Но Юда казва, че тези така наречени вярващи пируват с вас без страх, като служат само на себе си. Те желаят благословенията и дори близостта с Господа, но нямат страх от Него. Те са заблудени и тази заблуда само ще продължи да нараства, ако не се завърнат към сърцето на Бога със свят страх и любов. Предупреждавайте и получавайте. Нека да погледнем и другата страна на монетата. Авторът на Евреи казва Но ние не сме като онези, които обръщат гръб на Бога и подпечатват своята участ. Еврей 10.39. Живата Библия. Обеден съм, че четете тази книга и сте готови да изследвате сърцата си, понеже не само желаете да ходите в близост с Господа, но и с цялото си сърце искате да Му угодите на дело и в действителност, а не единствено с намерения и думи. Ето защо ни се казва. Затова, възлюбени мои, както сте били винаги послушни не само както при Моето присъствие, но сега много повече при Моето отсъствие, изработвайте спасението си със страх и трепет, защото Бог е който според благовестието си действа във вас и да желаете това и да го изработвате. Филипияни 2, 12 и 13 Ходещите в свят страх се подчиняват не само когато усещат Божието присъствие, но и когато не го усещат. Те не се поклащат дори когато на пръв поглед Бог ги е изоставил, което Той никога не би направил. Господ е привлечен от онези, които ходят в свят страх и им дава сили не само да желаят, но и да изпълнят Неговото добро намерение. Той не ни наставлява да изработваме спасението си с любов и радост, но с страх и трепет. Отново ще повторя, че страхът от Господа е от съществено значение и произвежда безусловно покорство както в сърцата ни, така и в нашите действия. Написаното от мен в тази глава е отрезвяващо и все пак Павел ни казва, че за да представим всеки вярващ съвършен в Христос, ние трябва да предупреждаваме и да получаваме Вишколосяни 1:28. На пръв поглед предупрежденията може и да не са ни приятни, но в крайна сметка те са животоспасяващи и произвеждат плод, щом човек се съобрази с тях. Аз обичам да слушам радостни и оптимистични думи. Но също така осъзнавам, че мнозина ще погледнат към Божиите служители в съдния ден и ще извикат, защо не ме предупреди. Тези проповедници ще треперят, ако са представяли приятни за слушателите или приятелски послания и ръцете им ще бъдат изцапани с кръв. Веднъж направих същия коментар на една служба, след което пастирът дойде при мен разгневен. Каза, как се осмеляваш да казваш, че нечия кръв ще бъде върху нашите ръце? Това е от Стария Завет и няма нищо общо с благодатта. Отворих Библията си и насочих вниманието му към думите на Павел. Затова свидетелствам ви в тоя ден, че аз съм чист от кръвта на всички, защото не се посвених да ви изявя цялата Божия воля. Внимавайте на себе си и на цялото стадо, в което Святия Дух ви е поставил епископи, да пасете църквата на Бога, която той придоби със собствената си кръв. Деяния 20, 26 до 28 Никога няма да забравя шокираното му изражение, след като прочете тези думи. Той е бил в служение години наред и е чел горните стихове неведнъж, но прозря истинското им значение за пръв път през онзи ден. Извиниме се съвсем учтиво и разговаряхме още няколко минути за това колко е важно да не изпадаме в клопката на едностранчивостта в нашето проповядване. Винаги да наблягаме на положителното или пък на отрицателното. Нужно е да сме балансирани и да предупреждаваме, както и да инструктираме. Точно за този период от време Исус предупреди, че мнозина, включително избраните, биха могли да се заблудят. Каза, че заблудата ще се шири навсякъде. Трябва да внимаваме къде стоим, да не би да паднем. Нужно е да се приближаваме с сърца, изпълнени със свят страх, а не с нехайно отношение и лесно поддаващи се на заблуда. Нашият любящ отец е от към нас и ни е дал всичко необходимо за живота и благочестието, дал ни е благодат чрез нашия Господ Исус, за да живеем в покорство към волята му, а единствено чрез святия страх ще можем да имаме истинска интимност. Въпроси за размисъл Изказва се твърдението, че без страх от Господа неправилен образ се развива, оформя и моделира в собствените ни души или въображение. Като се вгледате във вярата си до този момент, имало ли е време, когато представата ви за Бога е била неправилна? Ако е така, по какъв начин тя е била изопачена? Авторът изтъква, че когато силно желаем нещо противоречащо на Божията воля за нас, Бог често ни го дава. Ако се вгледате честно в собствения си молитвен живот, има ли нещо, което постоянно представяте пред Бога и което би могло да се окаже алчно желание? Случвало ли ви се някога да получите нещо, което горещо сте желали, а после да сте съжалявали за това? В първия въпрос, в края на първа глава, бяхте запитани какво е породило у вас желание да прочетете настоящата книга. Като се замислите какво сте получили от нея до този момент, по какъв начин бяхте предизвикани. Какви промени започвате да виждате в представата си за Бога и какво означава да му огаждаме с дух и истина?